Здравейте, дечковци! Не се сдържам да не ви изпратя един поздрав и да не снимам едно филмче от може би най-прекрасното детско място, любимо за децата. В момента се намираме в може би най-големия аквапарк в южното ни Черноморие. Сега ще ви... завъртя кадър, за да можете да видите. Не знам колко добре се чуваме, защото тук е доста шумно от писъците на децата и от музиката, но мястото наистина е направено по отличен начин. По нищо според мен не отстъпва на световни аквапаркове. Имаме особен празник в къщи. Днес моя съпруг има рожден ден. И се смяхме, че какво по-хубаво място от един аквапарк, за да може да се празнува. Нали знаете, има деца, които пък и според мен не бива никога да се пораства. Аз се чувствам изключително добре тук. Естествено, не съм облечена и няма и да ползвам атракциите, въпреки че много ми се иска. Но такова е положението тази година, няма никакъв проблем. Гери явно също изрази съчувствие, че мама не може да ползва тези хубави атракции. И веднага ми обеща, че до година тати ще гледа бебето под някой чадър, а тя ще ми обясни кои са най-хубавите атракции. Миличката толкова е състрадателна на моменти. Тук хората се отнасят с особено внимание и така добро отношение към мен. Още на входа, разбирайки, че няма да ползвам нищо, ми позволиха да вляза безплатно. Въобще не е ставало въпрос да му трябва да се налага да се заплаща. Всички са много усмихнати, много дружелюбни. Така че виждате, че няма нищо страшно и в 8-мия месец човек да не се отказва да посещава такива места и да бъде с любимите си хора, когато те искат да бъдат и да се веселят по този начин. А че атракциите естествено няма да могат да бъдат ползвани, това е повече от нормално. Преди 2-3 дена на плажа накарахме всички да замукнат, защото отидохме при момчетата, които дават парашутите под найем. И тъй като тогава бях със съпруга ми, те отначало всички замутнаха. Дали само той ще се кани да се качва на парашут или двамата. Но всички тези неща са извън въобще коментар това лято и нямам никакъв проблем с това. Ще дойде и нашето време, когато, надявам се, година и по-до година по-отраснат децата, имаме възможност да се забавляваме пълноценно с тях. Това е за сега от мен за вас, дечковци. Надявам се, че като отидем на друго хубаво място за снимки, ще ви поздравя отново. Чао за сега!